И здравейте хора, сега ще влизаме в старото Даскало. Е тук. Тук има. Иван няма да дойде, не иска. А ти мен ли видиш? Гледайте какво става. Колко са така? Дето ще пих си прозорци си. Тихо, че се чува някакви звуци така. Само това сме. Както не е шмата. Даже има нарисувам, покажи хубаво хуя. Ето го тук. Покажи го хубаво сме направили хостел. Отдолу. Няма ходим, това не съм си. Що не може да го? А що се чува така върнеш? И хора, снимам. И хора някой влезе тук и ни трябваше да бягаме много ясно. Ще влезем, ще качим много видео в теория и втора част ще застане тази града в цяло. От мен и чао. И от мен, айди хора, очаквайте втора част скоро.